Ха-ха-ха! Добре, ви дай малко назад. Иначе го завъртам, става звонтуш, не мога да го... Абе, ти го завърти, ама... А? Иш под прев? Е. Листов! Държ, държ, държ! Ти ще го направиш, мамеро, каша потегли. Искаш? Хубава беше, бе!
тупно там, па? А? Тупно бе, удолго, видим. Я па на резе, губим там корец. Кое? Куда има там, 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 пластмасса, там.
Мерли то дава зор. А? Мерли то дава зор. Да, а така, загасите. Да. Иде, тя ти обърна надолу. Кой предава това? Я и тук право нагора го се фърли от два-три пати. Де ти го фърли това? За втори? Ето ще го обърнеш, бе. Ако искаш дърпни задницата малко нагора. Добре. Чека, чека, стори. Чаваме на кутър. Каминя! А така, добре! Май няма дойде насам.
Иди с края. Не може. Оп-оп! Ето тук сега изровил яко. А? Ани, куса! Не мора, бе! Ровиш!
Ей, статък абсурд! И статък абсурд е тук, като гледам кола. Просто няма шанс и статък. Следващия! Умората е голяма.
въздух.
Уморимо да му е.